Тя сега ще почне, какво мислиш? Либре? Какво правиш, Либре? Хайде, тичи. Виж как се ме щупа на ръката. Какво сте направили? Много ти хубава тревичката. Я виж там топката. Къде е топката? Либре, къде е топката? Айде виж топката. Топката? Къде ти е топката? Айде. Стига вървя след мене. Ева, я викни. Либре! Либре! Ела тук. Тичи там, тичи. Либре! Това бе, дай топка. Дай. Как? Опа. Ухапа ли те вече? Ми сигурно само е закачило, защото топката на кустата. Нищо. Не мога да ухапа от истинския смисъл на думата. Ей, Сарди, ко се мазнеш? Ко се мазнеш? Ухапа ми кучката. Не знам. Нищо няма. Явно, защото тече кръв. Или е попаднал езика между топката и зъба му. По-вероятно, да. Кой?